тези, които бързат да ми завиждат, бих казала, не дейте, защото това е живот, който е твърде уморителен, постоянно на колела, постоянно имаш усещането, че губиш време с семейството ти и за близките ти. Въпросът с Найро, дали да го взема, мислих много, защото имаше доста хора, които ми писаха миналия път след посещението ни на 7-те Рилски езера, че кучето не му е мястото там. Мислих много, но реших, че пред камерите на телевизията ще бъде така, както е и моето ежедневие. Няма да оставя Найро тук, след като обикновено, където и да съм, го води с мен. Така че, Найче, къде си, Найче? Найчето, тръгва отново с мен. Водопад Скока се намира в Тетевенския Балкан, но не е трудно достъпна природна забележителност и не се налага да вземам кой знае каква екипировка. Много често хората от Тетевен и околните села ходят там да си налеят вода от изворните чешми наоколо или просто на разходка. Така че приготвям лека екипировка и потеглям. Найро е наистина нетърпелив и щастлив от предстоящото пътуване. Потегляме в един от последните дни с хубаво време в страната. Знаем, че предстои застудяване, но днес температурите са почти летни. Предвид безпирния поток от работа през седмицата, използвам възможността да си почина преди поредицата снимачни дни, които предстоят. Освен Скока, ако времето позволи, сме решили да отидем и до едно село в Тетевенския Балкан. Бабинци се казва. Там има чудно красива местност. Ако метеорологичните условия ни позволят, ще ви я покажем. Преди това обаче ще ви покажем как не бива да се има пълно доверие на GPS навигацията, защото тя така може да ви обърка, че да попаднете в средата на нищото. И ако не да застрашите живота си, то поне сериозно да се изплашите. Оказва се, че до хотела няма как да стигнем с нашата кола, защото пътя е доста каменист и не предстои сега 2 км пеша нагоре. Обаче и това е приключение. Въобще не се оплаквам, даже ми е забавно. Нагоре, нагоре, ама в планината е опасно нагоре. Без осветление и специално оборудване. От хотела, в който си бяхме избрали да пренощуваме, ни предупредиха, че пътят е черен. Но се оказа, че сме попаднали не на път, а направо в някаква урва. Пък и телефоните обхват нямаха, та не беше възможно да обсъдим на къде и как. Найро, давай, давай, давай! Много опасно става в планината късно вечер. Аз като планинско чедо много добре знам, че с това шега не бива. Планината са мечките, вълците, зайците, въобще техния хабитат, който е най-нормален за тях, но не е нормален за нас. Предлагам на цялата група да слезем в Тетевен, да си намерим хотел и утре пак да поемем нагоре и в крайна сметка да стигнем до водопад Скока. Да. Дори и да се наложи промяна в плана, човек е по-добре да го направи, отколкото да поеме неразумен и пълен с напрегната емоция риск. Затова се отказваме от намерението си да стигнем пеша до хотела и поемаме обратно. Във всяко приключение, дори страшното, има нещо хубаво. Сега тази случайност ни даде възможността да видим звездите така, както в София не би било възможно. Вече в близост до населено място намираме обхват и се свързваме с собствениците на хотела. Те ни информират как все пак да стигнем до тях по друг път и в крайна сметка по късни доби се озоваваме там, където се бяхме запътили. Посрещна ни чудна утрин в Балкана. Въздухът е кристален, есента рисува с магичните си краски всяко дърво и растителност. Природата в своята девственост оставя магично усещане за откъсване от прозаичната действителност. Ето ни вече в хотела, в крайна сметка се оказахме тук, въпреки че GPS-а ни обърка и поради липсата на указателни табели се оказахме с нощи на един много стръмен и черен път, който бяхме решени да минем пеша, за да стигнем до хотела, но в крайна сметка се оказа, че сме объркали и
с известни перипетии, но пълни с приключения, стигнахме до тук. Може би е добре да кажа нещо сега, което принципно не принадлежи към материала, който предстои да видите, но хубаво е собствениците на хотели и на къщи за гости в по-малките населени места да имат предвид, че в указанията за тези хотели трябва да пише някои подробности, като например пътят е с много дупки, черен е, внимавайте с каква кола предвиждате да дойдете, например може би няма интернет, както в случая няма интернет. Тези неща е хубаво да бъдат описани, за да не се чувстват туристите излъгани. Иначе въздухът е прекрасен, утрото е много хубаво, денят обещава да бъде слънчев и нищо не може да попречи на нашето намерение да стигнем до водопад Скока. От цялата група, с която пътуваме, Найро е най-нетърпелив. Ние обаче трябва да стигнем до центъра на града, откъдето тръгва екопътеката, която води към водопада. Туристическата пътека за водопад Скока започва тук от центъра на Тетевен. Има добра маркировка, трябва просто да я следваме. Следваме и стигаме до красиви природни картини. Те се въплъщават в душите ни, попиваме свежест от въздуха, мухими, зухари и гущери с нас пресичат поляните. Хубав е на есен Балканът. За да стигнем до водопада, минаваме през много красива местност, наслаждаваме се на пасторални картини, които не могат да се срещнат в градската действителност и минаваме по-край поречието на река Козница. Местните ни казаха, че тук можем да срещнем дъждовник, този красив вид саламандър вирее по тези земи, така че няма да сме много изненадани, ако срещнем дъждовник. Водопад Скока не е сред 100 национално-исторически обекта, въпреки това е много красиво място, което си струва да посетите, ако имате един свободен уикенд и не много пари. Всъщност не е скъпа дестинация, а в същото време е близо до София, добре уредена е чисто като туристически маршрут и природна забележителност, която си струва да видите. Пътят минава през 4 дървени мостчета. Устроен е добре, има места за отдих и е подходящ за деца. Спираме на извора, където е изградена чешма, за да си налее малко вода. И там се случва това, което се случва обикновено, когато ме срещат мили и добронамерени хора, също любители на планините и зрители на отблизо. Най-хубавото предаване. Просто в неделя става в 11, когато подават Днес беше предаване. Да. Ремонт сме, не гледам вече от цяло лято, обаче винаги са по ваканция. Но по принцип, това си предавания, просто съм влюбена в тях. Просто удоволствие да ви слуша човек, а с възрастните хора, невероятно. Мен това е предаването, което аз го гледам. Събота, неделя, когато съм почивка, чакам го с нетърпение и даже ако не, си го гледам после, ако пропусна нещо. О, колко сте мила, благодаря. Сериозно ви казвам. Поздравявам ви за това, което правите. Такава енергия хубава излъчвате. Неделя, по принцип, ми е денят за почивка. И аз обичам да си направя кафе, в легото си го изпия и да си гледам и тъкмо докато изпия кафето и то идва 12. 11. Гледам вас по предаване. И чак след това почвам каквото трябва да върса неприятната женска работа. Но просто сутрин трябва да се... А приятното време, естествено, е предаването ви е великолепно. И продължайте все така. Мъжа ви ги чака. Не, се това са синовете ми. Синовете, чакайте малко, защото като срещна такива хора, много искам да... Искате ли да се снимате? Единият е красавец, голям. И двамата са красавци, те са близнаци. Оле-ле, да. Ами сега, чакайте сега, вашата енергия ми е важна. Пак ще ме обвинят нещо тук, други работи. А пък аз, уважаеми зрители, като срещна такива хора и се докосна за тях, душата ми се изпълва, защото всичко, което правим през годините, не е за да се показва един или друг човек, а за да показваме един дух, който все още е жив, дух на една неподправеност, истинност и ето хората го оценяват това.
Много се радвам, че ви срещнах на живо, защото е друго да ви видя на живо. И продължайте успех. Благодаря. Хората ви обичат. До нови срещи, пак да дойдете. Пак. Чао! И в Тетевен ще дойдем, и другаде ще отидем. Навсякъде има всякакви хора, но в планината като че ли са повече човеците. Научила ги е тя да си помагат, че е труден живота в дебрите и е отдалечен от зломислие и тщеславие. Вече е късна есен, но тунелът от тревисти образувания е все още приказно зелен. По горската пътека срещаме красиви, обсипани с мъх камнаци, дървета, по чието стебла растат лишеи, вероятно обект на изучаване от ботаниците. За нас, туристите, още един повод за възхита от това, което природата е оставила като отпечатък на тази земя. До сами водопада сме. Ако беше пролея, той щеше да е много по-пълноводен и щеше съвсем да отговаря на името си. Пръските му щяха да подскачат. Сега не е точно така, обаче всичко наоколо е толкова красиво, че пак си струва да се види. Все пак сядаме за малко, по-скоро да почувстваме близостта до природата, отколкото да се насладим на пръските на водопада. И използваме повод да си хапнем нещо с Найро. Не можахме да го видим в пълния му блясък, но водопад Скока е висок 30 метра. Все пак пролетта е най-благодатният сезон за посещението му. Струваше си обаче да минем по пътеката. Местните я наричат под пръските на водопада или райската пътека. Помислихме, че това е краят. Постигнахме целта, към която бяхме тръгнали. Но се оказа, че на около 50 метра вдясно от скока се спуска Тетевенското пръскало. Той е доста по-висок, по-елегантен, но и доста по-капризен водопад. Както говорят за него местните, може да се види само в определени периоди от годината и категорично е по-маловоден от скока. Малкият му дебит обаче позволява зимно време да се оформи красива гледка. Водата замръзва и се превръща в ледена стена. На бавен ход целият преход ще ви отнеме около 2 часа и ще напълни дробовете ви с кристален въздух, а очите с гледка като че ли взета от някой фентази роман. Почиваме си малко с Найчето, въпреки че маршрута, както видяхте, въобще не е толкова труден. Въпреки това, остана ни малко време и решихме да отидем до едно близко село, Бабинци. Също не е много труден маршрут, по една екопътека, която завършва с 360 градусова гледка на околността и така ще завърши нашето пътуване в Тетевенския вулкан. За това пътуване в село Бабинци, което съвсем неочаквано ни разкри друга дивна красота, ще ви разкажем следващата неделя. Вие гледайте отблизо!